Добър ден! Първо да ви пожелая хубава и успешна година. И малко се забавих с някои видеа, обаче има какво да се снима. Напоследък ми търсят странни работи и установих, че хората си пренасят проблемите от едните коли, европейско производство да речеме, към хондите, или пък обратното, което не е особено правилно. Това видео даже може би ще стане малко по-дълго, отколкото трябва да е, ама за годината първо. Успешна и здраве, най-вече. Сега, това е смукателен колектор от европейски дизелов автомобил и това са вихрови клапи, които едно на ръка са радиално, аксиално, всекак разбити. Тази тук даже се е разбила от уста, съответно тук има едно моторче, което ги движи и отваря и променя пълненето в портовете. Сега обаче с това приключваме, защото това е за европейски автомобил, който няма връзка с видеото. Това е смукателен колектор от Honda CR-V, трета генерация, R20 мотор, 2000 кубика, 150 коня, бензин. И какво ми прави впечатление? На няколко пъти ми търсят комплект уплътнения. Сега след малко ще видите, че не са само тия тук. Това са първи, втори, трети, четвърти цилиндър или обратното, няма значение. Тук са ЕГР, всмукването на ЕГР. От тази страна е дросела. Ето още едно уплътнение. И ми ги търсят тия уплътненица. Викам, хора, какво ги правите тия неща? Ами махнахме вихровите клапи. Как така махнахте вихровите клапи? Ами да, махнахме ги, ама нещо не работи добре. Ама тази кола няма вихрови клапи. И след един така по-дълъг спор, даже по едно време вече почнах да не си вярвам аз сам на себе си. Толкова силно ме убедиха, че имат вихрови клапи, въпреки че нямат. Да, имат клапи, обаче сега тук идеята на тези клапи е точно и идеята на това видео да ви покажа за какво става въпрос. Значи това е моторчето, което ги задвижва. Това седи тук. Моторчето е тук. Като при другия дизеловия колектор. И това вече отпада. Сега идва на един момент. Вадиме ги и верно клапи има. Ето моторчето ги върти на тук, на тук. Да, ама те са в центъра почти на смукателния колектор. Сега каква има идеята на тези клапи и защо това първо, че се не разваля, второ, че нямате работа на него. Ето ги сега, тук лежат. Обаче тук сега пак има и още едни отвори. А самия порт е тук. Тук почва. Въздуха върви по този охлюв и стига тук. Така, идеята е, те са закрепени тук. В момента, в който се затворят, въздуха минава по дългия път. Това е за да има въртящ момент в ниските обороти. Дълъг крънар. Старите Honda G и още на B18C4 си го знаеме като пеперуди. Това нещо. А в момента, в който, ето вижте сега така, и те са така. И това е затворено. Фактически тук порта е затворен и всмуква от дългата част. Пътя е по-дълъг. Ето го. Само така. От тук тръгва въздуха. Тук има байпас от клапите. Завърта го и минава тук. В
В момента, в който отворят, почва да дърпа само F в тази част. Един път е тук, един път е тук. Нали? Ето ги. Как работят. Тук се задействат от моторче. Това е R20. CRV. Ето ги. Това няма какво му се развали. Не може да падне. Сигурно на 600-700 хиляди километра може и да падне. Не знам, нямам представа. Но в случая това е ролята на това нещо. Да промени пътя на въздуха. А не седи тук на портовете. Това не е... Как беше? След тая вихрови клапи. Така, това е единия тип изпълнение. Хайде, ще ги сложа там да си седат, да не пречат. Тук е малко по друг начин решено, въпреки че са намирали начини това да го щупат. Не ми е ясно защо. Най-вероятно като го свалят и ги изкъртат. Тук е организирано по същия начин, само че се задейства с вакуум. Ето ги, пак по същия начин. Отворено, затворено. Само че това е малко по-събран. Да, ще се видят. Ето ги. Късата част. Защото чакай сега време да ориентирам точно, за да го видите. Ето го дросела. Ето го, от тук е входа. Ето ги къде са предните. За дългата част. От тук да стигне до порта на главата. А вече като го байпасне, го засмуква през късата част. През късите. Тук го фактически е тая част тук. Съединяват тия двете. И прави пътя по-къс. Това е от К20 мотор. Управлява се при точно определени обороти, си ги включва и изключва. Няма какво да му се развали. Това не е вихрови клапи и това не е вихрови клапи. Сега за любителите, сега ще се възползвам, че съм ги разгубил. За любителите на тия говнарки, къде слагат да смазват клапаните, само искам да ми кажете, като даже, къде е запушена. Къде е запушена тук. Това е било говнарка. Извинявам се за израза, ама освен да прави това нещо, не виждам как ще смажете клапаните и какво точно ще им смажете. И така, чакай, това не беше от тази страна, няма значение. Как прословутата капчица ще мине през това нещо, ще се раздели на 4 равни части. Се тая. Това е видеото. Подготвил съм други неща, които ще ги снимам скоро, за да ги кача. Съжалявам, че е толкова дълго видеото. Може да го разделя на две, но който има търпение да го изгледа.